Къде си оставих крафтинг тейбъла? Бързо, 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 ще намеря. Тук ще намеря някъде. Тук е селото, е някъде тук. Мириши ми населени. Мириши ми населени. Матика. Делфинче! Аблюблю! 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 Какъв е то крипър тук по средата на бял ден, бе? Мамито ти крипърско. Излага го. Гръмна, ама го излагах. Глупав крипър. Имам още час и 20 минути да намеря айрон или село и да направя къща. Кой ти има това време? Кой ще успее за толкова малко време? Аз тук дойдох да бера тухли. Не, трябва ми крафтинг тейбъл. Аз къде съм си оставил моя крафтинг тейбъл? Някъде съм си оставил крафтинг тейбъла. И тя поне няма да ритат камбаната. Така, няма да ритат камбаната. Защото ще ритат камбаната, ако ритат камбаната. Пак ли си оставих крафтинг тейбъла някъде там? Ама много си глупав, бе, Кристофъре! Има Тамара, ще си направя мой си, да не им взема крафтинг тейбъл, аре да не изнаглявам. Пиу, беги, бе, какво ме... Това прасе... Нямаше къде го сложа. Сега, какво да изхвърля? Това ще изхвърля. Така, искам тиквите. Трябва да си направя едно кирче. Чайте си направя едно кирче от камик. Рът. Така, кирче от камик. Кристофор Колумб завладява чужди земи. Още едно село! Абе, тук село до село, бе. Супер, супер. Или това е същото село. Аз ли съм тъп? Въпрос. Аз ли съм тъп? Или да? Нали бе, приятели, бе? Няма как. Това е друго село. Ето, вижте, тук е къщата на кмета. Не съм тъп, бе, вижте къщата на... Много съм тъп. Не ми обръщайте внимание. Случва се да всички от време на време да са малко прости, окей? Дори на баба ви се е случвало в някакъв момент от живота си. Поне за едно нещо да е била проста. Не ме седете. Поля ви. Искам някакво по-равно място. Защо всичко трябва да са някакви огромни... такова... Да се чувствам като коза на тях. Бреза. Тем. Ако знаех какво е бреза. Аре да намеря място, където си направя скопаната къща с две брези отпред. Тук майка ми би шамари, когато бях на 5. Гайс, как да го направя? Ще изуейсна едно стъкло. Отпред или отзад? Така, да. Отзад, добре. Да, Тони има рожден ден днес. Тони е рожденичка, именно затова точно в 10:30 трябва да ми приключи стрима, за да мога да отида и да кажа: Тони, че си рожден ден, бе, моето момиче. Какво искам да ям? И това е моята къща. Още не е напълно готова, защото има само един много малко нещо, което трябва да направя. И ето тук ни е фурната. 220 градуса. И ето тук абсорбатор. Как да сложа абсорбатор тук отгоре? Кое е абсорбатор! Това е като... Жоро, идвай да ядеш! Какво направихме днес? Бързо, преди сега ще си поговоря 10 минути с чата. Но преди да започна си говоря с чата, какво направихме днес? Оцелях. Бяла спретната каштурка с две брези отпред. Тук мама шамари би ми, когато бях на 5.